Не знам дали това ще бъде положително за партията. Ложа на глава. За коалицията е повече в... тук при нас. В стара партия сме и имаме много тежки заделания. Не знам какво ще. Не ли пример за коалиция в БСП? Не, живявам в изкупителна жертва. А може ли? Аз не мога да бъда изкупителна жертва и няма защо да се живявам като такъв. Но смятам, че полека-лека ще изплуват много скелети, полека-лека се разберат много истини. Кажете ли, не съм готов за да ви казвам тези истини, но обещавам ви, че следващата седмица ще бъда медиен герой. Господин Гергов, кажете защо посредничите... Така, ако ме каните, нищо не съм... не ме занимай с глупости. Нищо не съм посредничил. Във вашата специално за това... среща. Смятате ли, че е редно политик да кани офиса си главен прокурор и бизнесмен? Няма да се обяснявам и няма да говоря на въпрос, ще го отговоря в студията. Поканя съм на някакво медие, ще отида. Сега ви е шанса да кажете. Не искам.